Влизаме на втория ред. За по-ниски хора има дръжка. Тук има пак за духане на климатика, къде искам повече. Горе, долу, подгрев на задни седалки и в случая американски стандарт 110-20 волта, обаче поне сме в Европа, ползваме на 220, това не е функционално и са сложили преход към USB да имате допълнително. Мултимедията, разгъва се, дистанционните, има си слушалки, ако искат децата да си слушат. В случая има хубавото, че има HDMI портове, вързана е на Xiaomi TV Stick. Пускаме хотспот по време на движение и вече може да гледаме абсолютно всичко. YouTube Kids, което сега ще ви демонстрирам. Ако сложите в другия HDMI от тази страна, може да си имате два сорса, два източника, т.е. тук се гледа едно, там друго. Отпред има вариант трето нещо да се пусне, но по-нататък ще ви разказвам. Като резолюция съвсем достатъчно, особено това разстояние, което се гледа. Картината е сравнително чиста, хубава резолюция, остра картина. Все пак имаме преди, че тази мултимедия мисля, че 2014 година въведена, да не ви излъжа. Така че за 2014 година съвсем прилично качество на картина. Хубавото е, че тук имате HDMI вход, AVI входове, от тук същата страна HDMI, AVI и отпред също това нещо може да се контролира от кой вход да изкарва картина отпред или да ограничите децата какво гледат или да видите какво гледат, какво слушат, да им спирате слушалки дистанционни, да им спирате климатроника, ако много си играят, така нататък. Общо взето отпред родителите имат пълен контрол на това, което се случва отзад. Съжалявам, че отпред грее слънце. Малко трудно за заснемане, но когато много мрънкат, пускаме Том и Джери. За мен това е голям плюс. Наистина, да, таблет ако вземете също е вариант, ако няма тази мултимедия. Много трудно може да контролирате отпред, когато има реклами, когато искаме да пуснем нещо друго и така нататък. Защото когато е вързан с колана звяра, трудно ще стига до стойката на таблета отпред. Все пак разстоянието е голямо. Когато сме без барчето, имаме два къп холдера и също отделение малко в случай за мокри кърпички, защото сме с дете естествено, с такъв автомобил. Третия ред, достатъчно голям отвор, имаме и приспособено като дръжка, степенка. И се качваме. Дърпаме седалката. И има достатъчно място за 1,80 м човек да се вози съвсем комфортно. Плюс ако го няма барчето по средата, опционалното, че може по време на път да си пуснеш краката или детето, когато е спрял колата задължително, да си минава отпред, отзад, да се прехвърлят хора и така нататък. Даже аз 1,80 м мога да си мина тук, да си седна на предната седалка. Горе си имаме въздуховоди. И духа, лампички, това е LED, нищо че е жълто. Така и ниско долу, не знам доколко се вижда, имаме също вдухване към краката за въздух. Къп холдърче голямо, слушалките за мултимедията и един симпатичен прозорец, който
гледаме, когато се возим на третия ред, навънка достатъчно голям и удобен да се подпрем в тази част. Ако беше с барчето, нямаше да ни е удобно, защото не може да си пуснем крака или да минават децата или ако превозваме нещо по-дълго. А ако беше с целия ред седалки, а влизането и излизането щеше да е много по-трудно, т.е. няма го сега ще видите. Това нещо е много намалено и реално облегалката ви идва тук, въпреки че се плъзга, когато е като пейка. Зад си имаме отделно управление на климатроника, автоматичен режим, по-топло, по-студено, къде да ни духа. Също нещо се контролира и отпред от мултимедията. Може да се заключва. Също може да се заключва дистанционно към мониторите. Така че се е предвидено за деца. Ако почнат много да пипат, да ги ограничавате. Има си закачалки, въздуховоди, микрофон за Bluetooth системата плюс Active Noise Cancellation, ако е Toll & Go пакета или SRT или Hellcat. Не съм сигурен на 5.7 дали го имаше, би трябвало, защото ми изключва цилиндрите. И естествено да го взимате, понеже е семейна кола. Бяхте сами, искате да дадете газ, щехте си вземете Grand Cherokee, нямаше търсите с 3 реда SUV. Може да се ползва и така. Давате на жената да кара, пускате си, не Том и Джери естествено, ако детето го няма, слагате си слушалките и си гледате и си пътувате както ви е кеф. Си е баш като лимузина. Когато с опционалния пакет с кожите, това е обшито с кожа с бял конец. Това е от доста по-мек материал направено. По-късните години след 2019 има опис с карбон. Бутоните тип Mercedes веднага си ги познаете. Озвучението Beats, което 2019 края мисля, че го заменя с Harman Kardon вече. Минуса в случая. Въпреки че този автомобил с абсолютно, да не кажа пълното оборудване, не се предлага прибиране на огледалата. Има затъмняване, мъртва точка, подгрев и каквото сетите, но тук бутона липса за прибиране, което при Grand Cherokee го има като екстра. Автоматични фарове, когато натиснем пускаме халогените. От тук се избира не само осветлението като цяло яркост, но може да пуснем и плафоните вечер. Да видим децата какво правят. Електрически волан с мемори. Алуминови падал шифтове, обаче половината. Тук отзад имаме контрол на станциите, от другата страна на звука, плюс допълнителни бутончета по средата. Тук за паметените станции, от другата страна за сорса на аудиото. И понеже сме на Mercedes платформа, това сигурно ви е познато, всичко изнесено на лявата ръчка, отдясно ръчка няма. Защото Mercedes платформата, тук повечето имат GL-ите, скоростен лост. Случение долу. Така. Това е, ако не се лъжа, 7 инча. Абсолютно дигитално. С много режими. Обаче, понеже са опитали да вкарат адски много неща в него, е доста лагаво. Имате и диагностика, различни настройки на километража, кое къде се показва, доста неща, даже не съм виждал в инструментално табло толкова много вкарани параметри да изкарат за автомобила. Налягания, температури на трансмисии, на масло, каквото се сетите. Също ускорения, системите за сигурност за лента, дистроник, разход дори
най-омразната ви страница. Ако не сте на газди. Музики, съобщения, ако имате грешки, така нататък. В принцип, когато не е SRT или Hellcat, тук ви се намира скоростомера, дигитален. Тук вече ви е изнесено бортомера. И ако внесете от Америка или Канада, защото там се произвеждат, естествено, че там ще ви внесете. Това нещо, когато ви е в километри, при RT, GT и така нататък, може преспокойно да си го прехвърлите, когато ви е в мили, може да си го прехвърлите в километри. В случая не става. Два къп холдера с Ambilight осветен, две USB-та, AUX, не знам кой ще го ползва, като има след 2017 година Apple CarPlay и Android Auto, но са жични, не са безжични. Мултимедията, както и споменах, 2018 година минава на 8.4C версията, която е с най-хубавата графика за този диаметър. По-бързо е, по-кристално като картина, но все пак ако пуснете Performance Page, ако ви е отключено, е сравнително бавно в сравнение с последното поколение, което е Uconnect 5. Да, зареди най-накрая. Горе, ако имате гаражни врати, люк управлението, отварянето на багажника ви тук горе, да не го търсите, когато гледате автомобил, държач за очила, гледалца и плюса на това цялото нещо, когато имате слънце отстрани, че може да си го местите, да не ви заслепява. Когато опционално и таблото обшито с напа кожа с бял конец. Тук също имате бял конец, кожа, меки материали и тук нещо като имитация на Алкантара, защото Алкантара си е запазена марка на фирмата, която произвежда, което е много приятно на допир. И също колонките са облицовани с това нещо, което е наистина много приятно и не очакваш от Dodge. Като оборудване, аз примерно много държа да има Distronic, активен автопилот. Тук се определя дистанцията, тук се включва-изключва. Това е отделен автопилот, не е активен. Тоест, ако ги няма тези бутони на едно Dodge Durango или Dodge като цяло, значи няма така наречения Distronic. Автопилота си е стандартен. Интересно тук от другите автомобили, че може да се използва отделно системите. Тоест, може да си пуснете само Distronic, това е само автопилота, без да ползвате Distronic. Може да си пуснете и активния автопилот, така наречения Distronic. Другото за оборудването, това е за напускане на лентата. Горе има камера в стъклото, зад огледалото, която гледа пътя, и когато имате този бутон, значи имате и системата, която следи за напускане в лента. Когато тръгнете да напускате в лента, упражнява усилие на волана и ви връща обратно в лентата. До 2 пъти. След втория път почва да пищи, че нещо не е наред за водач, да се събудите. Също от системите за сигурност, това триъгълниче е за мъртва зона. Ако го има това нещо, значи имате сигнализация за мъртва зона и кроспад. Ако давате назад и нямате видимост, има датчици в бронята и те засичат вместо вас. И освен визуалната сигнализация, получавате и доста отчетлива звукова такава. Но като цяло е доста приятно, солидно усещане за Dodge. Имате се напред, тук там има някаква пластмаска, която си е типична за Dodge. Не си мислете, че сте в
GLS Maybach. Все пак и парите не са като на GLS Maybach. Седалките. При SRT Hellcat са с доста усилена странична опора, по-малко усилена, изразена долна опора, понеже сме SUV, трябва да може да влизаме и излиза. Но определено са доста по-дълбоки, даже от на Цитадела. Също това опората за главата се регулира. Минус. Да, имате отделение отдолу, но когато сте с опционалната видеосистема, мултимедийна, тук имате Blu-ray диск. И мястото е много малко, което остава. Също ако не сме SRT и сме 4x4, защото има и такива са задно, тук имате управлението за бързи и бавни предавки. Но SRT и Hellcat са само с бързи предавки. Достатъчно големи къп-холдъри, даже и за големите напитки от Макдоналдс. Жабката е сравнително голяма за сервизните тук книжки, документи и още нещо да сложите. Това нещо не ми хареса, малко ефтино, ама все пак сме в Dodge. Вече има всякакви опции да го облепиме, да го дадеме, даже да му сложат слой карбон, да го лакират, да изглежда много по-хубаво, но това вече си от собственик. Просто не ми се връзва тази шита кожа, всичко. Алкантара тавани с тази пластмаска. Ама стай косури. Също и на централната конзола. Мека е, не драска баш на Dacia, ама и тук можеше му сложат малко кожичка. Особено за коляно. Режими. Доста изразени, особено при SRT и Track Holga, понеже е с адаптивни амортисьори с 3 режима на настройки. Така че има доста голяма разлика в возията между Track, което става брутално точно като лагерница, между Sport, което ви държи доста стабилно по магистралата, но ни скачат от неравностите от пътя. Може и къстъм режим, който аз ползвам. И ауто, вие стрит режима, така да се каже. Имате и допълнителен еко режим. Ако искате съвсем да пестим от горивото, аз го ползвам за дълги пътувания извън България. Или пък България, примерно до морето, и имаме нервите да караме на еко режим. Няма нужда. Другите режими, Snow, 50 на 50, 4x4, също притегляне по същия начин. Когато минем на спорт и най-вече на трак прехвърля до 70% на задно предаване и 30% напред. И наистина автомобилът, даже на сух асфалт, в завоя, ако му подадете, ниска скорост се усеща като с задно предаване. Тоест няма го това недозави, на което съм го усетил при Audi Q7 и други от този типаж. Буквално колата е забавна, твърдя да се окачва и си тръгва с вратите. Което за този SUV 2 тона и половина 3 реда изобщо не го очакват да бъде забавен. Но наистина колата е забавна. Кара ви да се усмихвате и вас, и хората около вас, които имат бензин в кръвта. Бабата няма как да се усмихва на Dodge Durango SRT. И последно. Лънч бутона. Когато се изпълнят определени тук изискване, си ги пише на таблото, включва лънч контрола, може да си го настроите на какви обороти тръгва. SRT бутона ви е шорткът, натискате два пъти бързо и директно ви прехвърля към къстъм мода, който в случая може да го видите какъв. Тоест, някой ако ви нервира ви подпре отзад или ви се кара бързо, няма нужда да се чуете как да оцелите това тъч меню. Физически бутон има, два пъти SRT и ви изкарва къстъм мода. И може да дадете газ. Багажник. Минуса е, че за хора 1,80 м плюс ще си опират главата. Тук горе не се отваря повече, това му е макс. Плюс е за ниски хора, даже и за децата. Бутона е изнесен тук долу.
Така че ако имате джобно гадже, през спокойно си затваряне. Дигането става по обратния начин. Също го има и копче отпред от мултимедията за сваляне на подглавниците на третия ред. Долу си имате и мазенце, да си складирате всякакви неща, инструменти, ръкавици, аптечки и така нататък. Прави достатъчно и за повечето боклуци, които превозваме в една кола. И сега поне не всичко е позитивно, минусите ги давам веднага. Това е ниско и хора над 1,80 м си удрят главата. Този ръб, колкото и така да ми звучеш, като ако всеки се оплаква, много раздира. Два пъти съм си оставил кожата тук, така че трябва да се внимава. И на двата стоп. С трети ред багажника не е от най-голем, все пак не сме ескалет, но както виждате на детето шейната, някакви други бокучци, памперси за даряване, други неща, събира се. Даже като пътуваме, много рядко пускам третия ред, защото иначе не мога да си хвана багажа вътре. Така ми е като органайзер. Предостатъчно и, например, за двама човека плюс дете се събира и по този начин багаж. Отдолу имате така наречената пълноразмерна резервна гума, а тук ви е капачето за теглич. Ако го има това нещо, тази излутина, значи ви е поръчен с пакет теглич. Камерата за задния ход, която не е от най-брилянтните, но има опция за апгрейд от Dodge Ram, ако не се лъжи, с камера с по-хубава резолюция. Като размери 5,10 м, общо взето колкото една Q7, широка е 190 и малко по-тясно от Q7, това е без огледалата. Просветът е приличен, имайте си предвид, че това е SRT, т.е. с намален просвет, но не става и за някакъв оффроуд по-сериозен. Минуси. Ако вземете SRT или Hellcat, дай Боже всеки му, е тези пластмаси, всяка зима се чупат, замръзват и на първия лед пластмасите се чупи. Хубавото, че са 100 лева двете, така че на пролет може да си ги смените. Още за минус. Много важно е да гледате задната светлина в тази част, дали има конденс или не дай се Боже вода. Има ли такова нещо, без значение от ляво и от дясно, трябва това оплътнение или да се смени, или да се намаже с силикон. Ако видите, че има конденс, тази десятка задължително отвийте от двете страни. Първо да изтече водата, да диша стопа, докато, както ви казах, оплътнението, което е в тази част вътре, не се смени или не се мине хубаво с силикон цялото. Защото има ли вода тук, гори цялата средна част на стопа. А няма хич да ви хареса цената на ново. Някъде бях гледал близо 2000 лева. Че струва е тази цялата част. Така че гледайте тук да няма конденс. Ако видите, че почва да има конденс, задължително тази десятка долната, която ви показаха, отвийте и си карайте така, докато не смените оплътнението или не сложите силикон. Това си ме болешка по принцип. Тежки джипове са, без значение с какъв мотор е, все пак си карам по магистрала и даже на SRT и на Hellcat спирачките за мен не са адекватни. Да, ще ви спре веднъж от 200 до 0, като карате в Германия по автобана, примерно, или някой ви ядоса ви светка отзад, се позасилите малко, но ако трябва да повторите процедурата с спирането, абсурд. А камо ли ако вземете с V6 най-малките спирачки. Така че
Имайте сигнал на ум, хаби много накладки, тежък джип е, гумите също е хубаво често да ги въртите и тя ги хаби доста. Но това е нормално нещо за теглото. Тоест, ако си вземете GLS или X7 или Escalade или каквото и да е с тегло над 2 тона и половина, ще имате абсолютно същите проблеми. Място има даже и с 6.4 мотора, 6.2 сходен с суперчарджер, пак ви казвам, дай бължем на всеки му. 5.7 като размери по този начин, има места за обслужване, отляво, вдясно си бръкнеш. Изведени са бушоните на хубаво място, компютъра, кетчкен е хубаво да се сложи, иначе кара масло обратно в мотора и го цапаме. V6 двигателя буквално е от тук. Така че там пак място има колкото искате. Така че е лесен за обслужване, място има. Ако се питате кой ще обслужва това нещо. Някакви прости неща, като смяна на свещи, бушончета, доливане на антифриз, ремъчи, вие може да си ги направите, ако имате някакви по-елементарни познания и място къде да го направите. Така, сложил съм си допълнително кедъпче, за да ми показва в километри и най-важните неща, които ме интересуват. От вас и от мен, ако се чуете какво е. Понеже сме SRT и километража ни е физически изнесен тук отляво, аналогов. Ако бяхме RT и така нататък, може да си програмираме тук да ни покажа километрите в час и не е нужно да слагаме такива допълнителни неща. Същото ми липса, че няма head-up дисплей. Но това си глезотейки. Разход на гориво 70 км в час. 7-8. Но кой ще го кара 70 км в час?